Сега шкия ще ма плаши! Отмъкна я. Като... Защо така? Кога както му скимне? А не е истина, че тя ме е използвала. Тя не ме използваше. Тия неща се разбират, когато е използване. И той го знае това. Знае го. Това го еде! Затова дойде да ми ги плащат тия 42 дена. Дето съм я издържал. Изчислил ги по 2,20, за командировка ги изчислил. После, не, името да си сменя. Добре, стига, успокой се. Какво стига? Що па да си сменеш името? Защо? Защото съм Георги, защото и той е Георги. И защото когато тя му казва името, защото иска да е сигурен, че в тия моменти и всички други моменти, да е сигурен, че тя не казва моето име, не го казва без да иска. Ама и вие сте се срещали, фани единия, удари другия, бе, Гошо. Като му е това грижата, си смени той името и край. Так му ще му излезе по-евтино. Така ли е, Пеш? Нали? Там е цялата работа. Нали ми прети парламентьори? И аз това им казах. Нека си смени той името. Не щял. Що? Защото вече му били издали орден на негово име. От Ощелани. Ударник бил и го били писали у вестника и не можел. Лъжа! Мене ли ще заблуждава? Нито му е за орден, нито му е за вестника. Друго иска. Друго! Искат да ги замръчка тия 40 дена. Да ги купи и да ги заличи. Да ги направи все едно, че не е било. Все едно, че никак не е било. Но то е било. И аз тия 40 дена не ги продавам. А как ги мразят тия негодници, дето си мислят, че всичко могат да купят. Всичко. Стига да имат пари. А нека видим как. Къде отиди къха ми? Ей, сега ще му си я сами. То добре, че и това става на майтап. И клиентелата се повиши. Залагат като на тото. Дали ще кандисам? Смях, смях. Да не е ония, а? Не. Щом до сега не е минал, значи не е тръгнал да ме гони. Бях сигурен, че пак ще ме гони. Чудно защо не ме... Да не би пък... Не ми се вярва. Или пък... Не, и това не ми се вярва. Какво ти се вярва? Да е изгонил пак. Така речи, ясно го речи. Какво е това? Да не би пък или пък, онова пък? Ами, ако пък. Момченце, будьте ме, моля се. Пеше, обаче можеше да му продадем една кокошка. Немаше да откаже. А? Я, забравил си цигарите. Не е празна. Има една. Аз ще изпуша. Ама как може, бе? Седиш си тука без нищо общо, а то дойде Зине и ни те пита, искаш ли да ти го разправи, не искаш ли? Може би да не искам да ги научавам тия работи. Какво ме интересува? Дадов. Драгов. Я, агронома се казва Драгов. Абе, Пеше, колко време се учи за кошерки? Не пълно више. Добре, че не пълно. Иначе трябваше с преводач да им се разчита. Значи, забелезал съм, колко по-дълго учи некой, по-му се не разбира. Това е като една баница. Та баницата препечеш ли още толкова и що става? А? Айде, дига багажа. Той вече го спираме живи или мъртви.
Айде, стига толкова. Излудувахме се удоволето. Сега ще изпушим цигарата и обратно. Така ли? Така. Ще живееш у нас, докато те сдобра с бай Киро. Аз се наемам. Как моя се работа? Ясно. Нищо не ти е ясно. Така на ново место човек свестен не отива. Да разтуриш на старото, да отипазиш и да си дигнеш дърмите. Ограда, съгласен съм. И аз го искам. Обаче, кога човек отива на ново место, трябва да е с леко сърце. Да знае, че там откъде е тръгнал, го уважават. И че оставил добра дума след себе си. Така ли е? Така е, така е. Така е. Айде. Марш да те не гледам! Айде, изчезвай! Пътешественици! Отчаяхте ли се вече? Я, нашичкия! Айде, бе, приятел! Ама и ти ги правиш едни да си изтрепаме децата! Не на мене. Да се средиш на склададжията. Да си немаш работа с склададжия, дето го е яд, че не е станал министър. Хайде, бе! Абе, аз това викам на приятелчето. Нещо го е забавило човек. Ага, Пеше! Дай кокошките. Давай, багажа. Дай кошницата и куфърчета. Опа! Остава, бе! Айде, готово! Тръгвай! Ти ме, аз оставам. Тук бях отделил 2 по 2. На да ги поделиме, дръж. И аз ще дойда, обаче по-късно. Саман ти вече ще си уредил тамо. До седмица ще дойда и аз. Обаче първо искам да се разбера с нашите. Не ми се тръгва като абаш.